Трябва да видя тук има ли малки деца. Ето, лъжат. Как се казваш ти? Кажи, бабо, как се казваш? Ирика. Слушаш ли мама и тати? Инка. Капчета ли са това? Дядо Мраз носи подаръци. Мама и тати, слушаш ли ги? Слушаш ли мама и тати, пита дядо Мраз? Дядо чуя. Що се обърна? Дай подаръците. Дядо Мраз, дай подаръците. Кажи му мамо да даде подаръците. И дядо Мраз, какво носи? Оле, в чувала. Цял чувал ти носи дядо Мраз подаръци. Какво е това, мамо? Инка, какво е това, мамо? Виж, Ирика си пожелава влак. Оле! Влак. Хубаво ли е, мамо? Хубаво ли е това? Кажи мерси на дядо Мраз. Какво ще кажеш на дядо Мраз? Инка? Какво Виж, ще му има и кажеш, бабо, вагони. мерси? Да. Я да ви да друго. Какво ще кажеш, мамо? Още ли има, мамо? Виж, дядо Мраз още носи. Какво е това, мамо? Микрофон. Заповядай. Оле! Много ли е хубаво, мъжи? Мерси. Още ли Радва ли искаш? са? Айде, дядо Мраз ще тръгва, че трябва да носи още